Здравейте, приятели! Аз съм Диди и се радвам, че се спряхте тук. Мислили ли сте си понякога, че искате да поднесете подаръка си с картичка, в която да напишете своето пожелание, но нямате на разположение такава, а и няма откъде да купите? Има решение на този въпрос. С днешното видео ще ви покажа стъпка по стъпка как да си направите картичка от салфетка в къщи с подръчни материали, които използваме в нашето домакинство. Вярвам, че всяка една кухня разполага с салфетки и че в едно от ъгълчетата на кухнята се съхраняват красиви салфетки с дизайни, различни от всекидневните салфетки, които се използват само при специални поводи. Това видео е за съвсем начинаещи и не изисква никакъв опит, но ви уверявам, че ще направите страхотни картички. Точно толкова красиви, колкото виждате на тези снимки. И така, нека да започнем. От една салфетка можете да направите 4 картички, тъй като салфетката е сгъната на 4 квадрата. Най-напред ще разделим тези 4 квадрата. След това ще трябва да разделим пластовете на салфетката, защото, както знаете, тя се състои от 2 или 3 слоя, а на нас ни е необходим само най-горния слой, съдържащ самия дизайн. Както показах в едно от предишните си видеа, ако се затруднявате да разделите слоевете, един от начините е чрез използване на тиксо. Залепете тиксо на различните страни на салфетката и дърпайте в срещуположните посоки внимателно, така че да не се скъса, както се случва тук, но все пак тази част ще бъде изрязана. Тъй като размера на квадрата на салфетката е по-голям от размера на картичката, която ще правим. Пълен лист с всички необходими материали ще намерите в описанието под видеото. Нека сега пристъпим към същинския процес. За база на картичката съм приготвила бял картон. Смятам, че дизайните се открояват най-добре на светъл фон на картичката, светъл цвят имам предвид. За да залепя картичката към картона ми трябва силно загрета ютия, без пара. Аз имам ето тази малка ютийка, която използвам предимно за моите крафт изобретения. И друго нещо, което ни е необходимо е прозрачно домакинско фолио, което ще ни служи за лепило, което ще прикрепи салфетката към картона. Първо ще се опитам да направя панел с използване на залепващо фолио Press and Seal. Press and Seal е специално домакинско фолио, подобно на стреч фолио, но има една важна разлика. Едната му повърхност е леко лепкава и образува уплътняващо залепване, когато се притисне към друга повърхност. То е много функционално и се използва както в кухнята, така и в крафт проекти. Най-лесно може да си го представите като комбинация между стреч фолио и стикер. Изглежда като прозрачно фолио, но когато го притиснеш, остава на място и запечатва. В описанието под видеото ще намерите линк към друго видео, в което показвам как може да използвате Press and Seal при пренасяне на апликации. Може да си приготвите някаква топлоустойчива подложка, да не е много меко, но същевременно да бъде поставена на твърда повърхност. След това приготвям така наречения сандвич. Най-отдолу слагам картона, върху него фолиото, след това салфетката и най-отгоре хартията за печене, за да предпазим салфетката от изгаряне. След това започвам бавно и равномерно да прилагам същевременно натиск и топлина от предварително силно загрятата ютия. Тук се очаква фолиото да се стопи, салфетката да се залепи за него, а оттам и за картона. Продължаваме да гладим, докато салфетката се залепи по всички ъгли на картона. Ако все пак остане някоя натлива част, може да я залепите с обикновено течно, сухо или ролер лепило. Повтарям същия процес и с прозрачното фолио Cling Wrap. Тук ще кажа откровено, че очаквах по-добър резултат с лепковото фолио, именно защото е лепко, но съм изненадана. По-добро и равномерно залепване се получи всъщност във втория случай с прозрачното паковъчно фолио Cling Wrap, може би защото той е по-тънко и се стопява много по-бързо. Съответно и самия процес по залепването е по-кратък. След като вече съм залепила салфетките към картона, ще изрежа така получените панели в размери, подходящи за моите картички. За целта ще използвам моята гилотина, но вие ако нямате такава, може да използвате тример за карта или просто ножица и линия.
И ето получените панели. Извън камерата аз приготвих по същия начин още два панела от две други различни салфетки с различен дизайн. За тях ще приложа допълнителен ефект, като използвам релефни папки. За тези, които не знаят какво е релефна папка, това представлява пластмасова папка като джобче, обикновено прозрачна или полупрозрачна, която има релефен дизайн. Например, цветя, точки, орнаменти, геометрични фигури. Между двете страни на папката се поставя лист хартия или картон. След това папката се прекарва пред машинката за рязане и релеф. Под натиска на палците на машината, хартията се отпечатва с релефния мотив. От едната страна е изпъкнал, а от другата длъбнат. По този начин ще придам допълнителен релефен ефект на самия панел. Последвайте канала ми и ще откриете колекция от видеа с подробно описание на релефни папки и модерни техники за изработка на впечатляващи картички. Вдъхновение и креативност ви очакват във всяко видео. Ето вижте сами, не са ли прекрасни? Представете си как и вашите проектни картички могат да изглеждат така. Това беше първа част. Подготвихме всичко необходимо. Във втората част ще ви покажа най-интересното, а именно самото сглобяване на картичките. Така че, останете с мен. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!